1 ноември беше неделя. Така, между втория тур на местните избори, драмата около това да празнуваме или да не празнуваме Хелоуин, премина и Деня на народните будители. Празник, който беше възроден, отбелязването му беше възродено след 90-та година и който по същество българите, не само в България, и навсякъде по света уважават и отбелязват по един или друг начин. Най-искрено като че ли за свой празник го приемат хората, които работят в сферата на словото, на културата, учителите, образованието, преподаватели, студенти, изобщо всички, които смятат, че по един или друг начин будат гражданското общество и са активни към проблемите на хората и на общностите, за които работят. Да, между другото, вчера в социалните мрежи забелязах, че като будители един на друг си честитят и хора, които са били активни в една или друга ситуация, в която е имало протести. Така че вече това понятие има и своя съвременен смисъл. И защото всеки, който се припознава като радетел на обществени, на новото за обществени активности, хора, които допринасят за това да бъдат по-образовани, децата, гражданите и всички останали. Ще се опитаме в днешното издание на емисия България да представим различни гледни точки за това, кои са съвременните будители и как през 2015-та виждаме будителите. Кой ни събужда и как ни събужда? Кой ни събужда? Михаил Цеков от Мюнхен. Здравейте, господин Цеков. Здравейте, много се радва, много ми е приятно, че влязохме в контакт по такъв приятен повод. Честит празник с закъснение първо. Вие сте представител на едно от българските училища в Германия, в Мюнхен по-конкретно. Правихте ли нещо вчера свързано с празника? Нашето училище провежда занятия в петък късния следобед до вечерта и в събота сутринта, така че това беше преди празника, но колежките в часовете са обърнали внимание на тази тема. Училището преподава български език и литература, както и история и география на България, както е по програмите на Министерството на образованието и естествено, че будителите са една от основните теми от историята на България. Вие казахте, сега влизат и хората, които са протестирали, но всъщност будители винаги са били хора, които са били и революционери. Ние продължаваме тяхната традиция. Нашето училище е създадено 2008 година и се казва Паисий Хилендарски, който е един от първите будители на България. Мисля, че не е случайно това, че всички ние си честитим празника и през 2015 година, тъй като виждаме, че по някои от въпросите и до сега има нужда. Отговорните политически фактори, които сега така се радват на изборната си победа, да бъдат събудени и да им бъдат обяснени някои неща, например за това колко много българи живеят в чужбина, каква е голяма тяхната необходимост да възпитават децата си в духа на българските традиции. Колко деца учат в училището в Мюнхен? В Мюнхен има от 3 години вече и едно второ училище, значи заедно двете училища имаме някъде около 200-210 деца. Знаят ли, вие казахте, преподаваме български език, литература, българска история и география. Всъщност какво знаят българските деца, които идват да се обучават при вас? Защото предполагам, че техните познания предварителни са по-различни от тези, да кажем, на децата, които влизат в първи клас в България, в българските училища. Да, зависи каква е семейната ситуация на децата. Някои от тях идват сега в Германия и вече са били в български училища. Естествено, техните познания и по езика са доста по-добри, отколкото на децата, които са родени тук. Моята дъщеря е родена 2009 година в Мюнхен. На 7-месечна възраст тръгна на немска детска градина и нейният немски определено е по-добър от българския, макар че в семейството говорим само български език. Какво да ви кажа? Има адаптирани програми на Министерството, които се опитваме да прилагаме.
Зависи в самото семейство дали се говори на тези теми, доколко това е интересно за семейството. Мюнхен е един доста силно привлекателен център за българи. По сведения от консулството, българите, които работят в Мюнхен, изобщо в Бавария, и безработицата сред тях е изключително ниска, и позициите, които заемат в различни местни организации, са сравнително добри позиции. Става дума за хора, които наистина искат да запазят родния дух и да го предадат на децата си, така че не са непознати за тях тези теми. Освен това, те се радват, когато са заедно с други български деца. Ако по цял ден са били с германчета и с всякакви други дечица, защото Мюнхен е един доста интернационален град всъщност, те се радват, когато могат с някои други дечица да бъдат заедно, да се играят, да си приказват, макар че повечето от тях в междучасието си приказват на немски, но лека по лека минават и на български. Имате ли някакви проблеми с организирането на училищната дейност, липса на пари или учебници? Много често се случва да няма достатъчно букварчета за българчета, които учат в чужбина. Ами ние букварчетата сами си ги купуваме. Общо взето, ние сме дружество с идеална цел. Всъщност ние сме, както в Германия е нормално, организацията, която носи това училище. Събираме такси, които не сме дигали общо взето почти от основаване на училището. Също така и Министерство на просветата от 2011 година съществува едно писмо на Министерство на просветата номер 334, по което те първо дават една обща такава сума за финансиране. Това са 10 000 евро годишно, плюс по 300 и няколко евро на дете. Така че парите за сега стигат, въпреки че Мюнхен е един изключително скъп град. И затова ние се опитваме да предлагаме и малко по-разнообразни услуги. Например, скоро ще станем център за полагане на изпити по български език, по Европейската система за оценяване на ECL с езиковите нива, които са приети в Европа, знаете, А1, А2, B1, B2 и така нататък. И има така интерес в Мюнхен към езика, нали, не са хиляди, но са достатъчно хора, които може би ще проявят интерес към нас. Това се опитваме се да правим пари по някакъв начин, преследвайки, разбира се, основната цел на училището. Образователната. Образователната, да. Но ние, разбира се, имаме и народни танци, имаме театър, не е само образователна. Дечицата се събират заедно с родителите по най-различни поводи. За Коледа се правят суровачки, за баба Марта се правят мартинички, за 8 марта се рисуват за майките картини. Намираме си поводи да, нали, да не е само училище, а да е място, на което децата идват с желание. Пък и да се спазват българските традиции, ритуали и заобщо неща, които се учат и българските училища тук в България. Да. Благодаря на Михаил Цеков. Той е директор на управителен съвет на Българското училище в Мюнхен.